Захарче, мини до Инди. Само секундичка ти си интересен. Който ще участва? Ето точно има. Да. Къде? Сега искам да ме слушате мен, защото и аз съм много притеснена. А вие си не сте само вие ли? Инди, ти си тук, да. Слушайте госпожата какво ви казва. Чуйте ме, искам да ме слушате, защото и без той, без той, без той ясно там къде се намирам. Много грижи имам аз сега. Инди, да слушате. Ай, Николай, чакаме. Едно. Здравейте. Вики, как е положението? Майка ти къде е? Ще дойде ли? Ще дойде, защото не виждам. Тошко, гледай насам, бе. Добро утро. Освен да оставим един чето в първи клас. Ако трябва, ще го оставите. О, тойка ме притесните. Много направо. Няма, няма, спокойно. А ако трябва, дядо ще стои тук до него. Благодаря ви. Няма нищо. Ще се справим. Инди, подай цветето на дамата, на госпожата. Подай. Добре, айде лада се снимаме, шела. Готови сте. Заповядай. Цветята после ли ще се защото може да се върна. Нека да ги подреда първо. Искам добре, да ги подреда. Добре, окей. Ама, виж, виж, ти си първи класни, трябва да се притесняваш. Как се казва? Калуяне, Калуяне, о, той е при дядо му. Значи заедно с дядо ти е тук. Дей ми сме дядо на първи учебен. Дядо му до него. Мога да върна времето. Не, не, сериозно ти казвам, ако трябваше да стоиш тук до него. Няма проблем. Ох, заваликата. Какъв е притеснителен. Добре. Искам да знаете, че и аз съм първокласна и на мен ми е много притеснение. Искам да... Ох, и на мен така ли стана? Искам да ви помагам.